Добре. Ако искаш, мога да се опитам да превежда на руския. Накараме да дойда първо, може би, боголепието на манастирите, които са тук на Света гора, духовния опит на стариците, които са изобщо целият манастир. Откъснати сме така от света в една друга по-духовна атмосфера. И това може би накара така да се замислим живота, който живеем, че така сме се отдалечили повече от Бога, че трябва да наблегнем на духовното повече и да черпим тук извора на старците, на духовния опит, който те са придобили тук и да се възползваме от това, което те ни предлагат. Друг попитам още? Спасибо. Христос воскресе! Воскресе! Так че това Ставродаки, пане Марфо. И Евгенгелуя.